Tazi noști, ște spim 1 ceas pomalcu. Причината е, че в 3 часа след полунощ трябва да преместим стрелките на часовника с един час напред и така да преминем към лятното часово време. Над 100 държави в света местят стрелките на часовниците си два пъти в годината, през пролета и есента, като сменят зимното с лятното часово време. В България часовниците се местят от 1 април 1979. Практиката да се сменя времето не е еднозначно приета, което остана и причина за първи път тази година с въпроса да се Европейския парламент, като през февруари евродепутатите решиха да се направи задълбочена оценка за ефекта от местенето на стрелките. Подръжниците на смяната считат, че така се пести енергия, а според противниците тя влияе негативно върху здравето, а економията е незначителна. Лятното време ще остане в сила до 28 октомври. За да ограничим стреса от промяната, специалистите съветват да почиваме повече, да пием повече вода и да използваме свободното си време за разходки сред природата.